Здравейте! Днес ще ви покажа една серия от йога упражнения, с които ще си помогнете изключително много, ако имате напрежение в кръста или гърба, или каквито и да са симптоми на дискомфорт в тези части от тялото. Само 5 минути трае цялата серия от упражнения, но са изключително мощни, изключително подходящи, както казах, за този тип неразположения, и ако се практикуват без прекъсване в рамките до 2 седмици, могат значително да намалят подобни усещания на дискомфорт и да ви карат да се чувствате много по-добре, да може да си се справите в ежедневието и с нещата, които обичайно си правите. Така че, ако случайно изпитвате някакви подобни чувства на дискомфорт в кръста, в областта на кръста или в гърба, точно тези упражнения са точно за вас. Затова нека да започнем. Като сме в лесна седяща поза, важно е да се чувстваме отпуснати бедрата. Ако случайно усещате по този начин някъде напрежение, може да го направите и в седнали върху петите отзад, поза с бедрата едно до друго, или в лесна седяща, както показахме в началото. Единственото важно условие тук е гърба да стои изправен, раменете да са хубаво назад и нагоре, да няма напрежение между врата. Отпускаме ръцете върху коленете с дланите надолу. Ще вдишаме дълбоко, за да издължиме хубаво гърба. Вдишаме, повдигаме нагоре гърдите. С издишане отпускаме раменете назад и далече. И първото упражнение е следното, като отпускаме кръста и почваме да правим едни хубави, подобни кръгови движения от кръста. Вдишаме, пускаме напред гърдите, издишаме назад. Вдишаме напред, издишане, бутаме назад. Само това нещо единствено правиме. Хубави кръгови движения напред гърди, издишаме назад. Вдишаме напред, издишаме. Като тук фокус е изцяло да отпуснем колкото можем кръста. Бавно гърдите напред, пускаме до там, докъдето нямаме никъде дискомфорт, не повдигаме седалищните кости от земята. Дишаме напред и ще направим смяна на посоката назад. Дишаме, издишаме, бавнички кръгови движения. Дишаме, издишаме. Дишаме назад, още 3 пъти. Издишаме, 2, бутаме финално. Дишаме. Назад издишаме, връщаме център, изправим хубаво гърба. Ръцете отново са върху коленете. Със следващото упражнение ще отворим гърди напред. Дишаме, лактите покрай тялото плътно. Назад правим една хубава арка, раздалечаваме прешлените и плешките далече. Назад с издишане и брадичката масажира гърдите. Отново напред се получава като едно отваряне и поглед нагоре можем да пуснем, издишаме назад. Дишаме напред. Издишаме назад. Още 5. Издишаме. 4. Издишаме назад. 3. Издишаме. 2. Издишаме. И финално 1. Отваряме хубаво гърдите назад. Задържаме така. Издишаме. Брадичка масажира гърди. Докато сме готови за следващото вдишане, да върнем център. Отпускаме. Чудесно. Гърба стои изправен през цялото време. Със следващото вдишане правим няколко пъти просто кръгово движение от раменете. В едната посока вдишаме и наобратно издишаме. Вдишаме, повдигаме рамене нагоре. Издишаме, пускаме ги далеч от ушите. Вдигаме нагоре. Пускаме ги долу. Може и през устата да издишаме. Вдишаме горе, за да може да освободим цялото напрежение, ако има такова. Вдишаме още 3. Пускаме. Още 2. Издишаме. Още 1. Вдишаме горе. Пускаме долу. Чудесно. Следващото вдишане ще поставим едната ръка отдолу под бедрото. С другата хващаме лекичко главата. Така вдишаме, отваряме гърдите. Издължаваме хубаво странично лекичко с издишане, пускаме главата долу по диагонал. Да се усети тук хубаво разтягане. Гърба и главата са свързани и всичките упражнения, които работят за разтягане едновременно на гърба и на главата, действат изключително добре за отпускане на енергията в тези области и съответно да се чувстваме добре. Смяна, вдишаме дълбоко, странично разтягане, лекичко вдигаме. Придърпваме и се издишане по диагонално долу.
Чудесно. Център, ръцете хубаво протягаме в страни, дишаме, с издишане ги слагаме върху раменете, само палчетата са отзад, пръстите отпред. И правим следното нещо. Вдишаме, пускаме в едната страна, без да повдигаме отново седалището, там докъдето можем. Другия лакът изтягаме, изпълваме нагоре колкото можем, връщаме център, издишаме и на другата страна. Дишаме, център, пускаме, издишаме, връщаме, център, хоп и отново. Дишаме, горе, връщаме с издишане, горе, дишаме, пускаме, с издишане, още няколко пъти, хоп, връщаме надолу, горе, център, горе, хоп, още 2, център, пускаме 1 и връщаме център. Задържаме така на една линия лактите и почваме все едно, плуваме с ръцете напред. Разтижваме рамената става, вдишаме дълбоко, гърба стои изправен, бедрата отпуснати, кръста отпуснат. Чудесно. И наобратно. Вдишаме, стишаме. Чудесно. Финално, предпоследно упражнение. Държим още ръцете така, отваряме гърдите, лактите назад, поглед нагоре, вдишаме и лактите отиват отпред, докосват, издишаме, раздалечаваме плешки, напред, дишаме, отваряме се, назад, бавно издишаме, затваряме се. Още няколко пъти вдишаме, издишаме, отваряме хубаво, издишаме, мушкаме главата към гърдите. Още 5, 4, 3, 2 и финално 1. Отваряме хубаво така, пускаме ръце, хващаме горе, издишаме добре, преплитаме пръстите, може показалчетата да сочат напред, бавно пускаме ръце напред, отпускаме тук кръста и правиме тези хубави осморки с ръцете. Отпускаме и главата, за да няма напрежение. Отпускаме кръста. Бавничко. Дишаме. Издишаме. Дишаме. Издишаме. И постепенно ще се върнем център. Главата е последна. Последна. Дишаме, пускаме глава назад. Издишаме, докосваме брадичка към гърди. Дишаме, поглед дясно. Издишаме, поглед ляво. И по още 2 пъти назад. Напред издишаме. Дясно дишаме. Ляво издишаме. Назад. Напред. Там, докъдето ни позволява в момента тялото. Вдишаме в едната страна. И издишаме в другата. И връщаме център. Стегляме финално ръце нагоре. Вдишаме. Пускаме ги пред гърди си. Издишане. Намасте. Браво!